Така, и сега влизаме тук в студиото, заедно с моите гости, Людмил Илиев, колега журналист от сега, и другия ми колега Георги Марчев. Здравейте, радвам се да ви видя в такъв формат. Свежи сте, в добро настроение. Как ви изглеждат обаче политиците тази сутрин? Моето мнение от това, което гледах от останалите сутрешни блокове, някои са по-сърдити, по-резки са станали. Буквално сме си в кампания. Тя официално от утре започва. Господин Илиев. Не идва от кампанията това според мен. Може да прозвучи много общо, но грубиянството започна да стане един постоянен белег на българската политика, и то от отношение между самите политици вече се прехвърля като отношение и спрямо журналистите, и спрямо публиката. Аз страшно се учудвам от такова отношение, защото в крайна сметка тези хора би трябвало да се съобразяват, че те са изключително непопулярни, че доверието към тях непрекъснато спада. Скоро няма да може изобщо да се говори за такова. И въпреки това те не могат да намерят някакъв нов начин, по който да се отнасят, по който за поведението им в публичното пространство. Това е просто удивително и за мен показва, че тези хора няма никакъв професионализъм в българската политика. Това са просто хора, които дават свобода на характера си, на емоциите си в публичното пространство, без изобщо да се съобразяват с другите. Господин Марчев, така ще си говорим на вие, ще си говорим. Радикализация. Защо? И изборите ли са основната причина? Или някъде там по пътя ние показахме като хора, че може така да се държат с нас? Ако говорим конкретно за журналистите, отношението към тяхната работа, мисля, че от години не един и двама политици успяваха да произведат крилати фрази като мисирки. Ние се смяхме тогава, да припомня в момента, в който това нещо се изказва, защото аз това просто си го спомням и го визуализирам всеки път, когато се използва това определение за всички нас. И какво ли още не е? Не ми се струва, че днес е нещо специално. Вероятно. Нищо ново, казваш? Ами, нищо ново под слънцето. На мен ми се струва, че радикализацията обаче става все по-голяма и тя е вследствие както на множеството неуспешни избори един след друг, то в седми ли, кои са вече? Седми ги броим. Да. Невъзможността да се излезе от кризата, защото един спасител трябва да има и красива приказка, нали, в която да участва. Защото ако няма тая красива приказка, в която той да е спасителя, а всичко наоколо е в някаква разруха, или не може да се така преоблече в спасител, почва изнервеност. Независимо как се казва той wannabe спасител. И в цялото това нещо може би ги изнервя и алтернативата, която почва да надниква. Алтернативата на хората, които все по-открито и публично почват да говорят за президентска република, почват да говорят за промяна на системата. Вече политически анализатори, приближени до президентската институция, го правят. И то в национални медии изказвания. Това няма как да не изнерви партиен лидер, защото партията иска да бъде в крайна сметка тя в властта. Едно за мен обаче е притеснително, че по време на криза почваме да говорим за смяна на система. И това не е много добре. Артикулира се такава идея. Ние с господин Илиев си говорихме тук в предишното му участие и аз до ден днешен, между другото, те цитирам за 2009 година смесения модел и как Борисов имал добри спомени от тогава. И може би не случайно се повдига този въпрос сега. Но така или иначе тази дискусия на мен лично, чисто журналистически отстрани погледнато, не ми изглежда да е назряла като основна дискусия. Вероятно това е възможно да се случи на малко по-преден план. В бъдеще имам предвид. Радикализацията, обаче, понеже ми харесва какво казва, как определи ситуацията Жоро, на какво се дължи и само единствено на изнервените политици или на това, че алтернатива май няма дори след тези избори? Защото не е ясно дали ще има една формация, която ще може да състави мнозинство. Това е причината, поради която, нали, като се върна към това, което каза в началото, политиците си позволяват да се държат по такъв безпардонен начин. Да.
Те са наясно, че тяхната популярност пада, но в същото време са наясно и че няма кой да ги смени. Може техните партии да се цепят, да се разпадат, може цялата партийна система да рухва, както изглежда, че е на път, но няма нищо на хоризонта, което да ги замени. Така че тази рухваща постройка, политическа постройка, нали, която си имаме, изглежда още доста дълго време, ще остане единственото, което ние ще можем да обитаваме. И това им дава кураж на тези хора да се държат по този безцеремонен начин и да приканват хората, еми, гласувайте все пак, ще е за нас, но какъв друг избор имате? Нали, тук искам да се възползвам от това, което Жоро каза, по много хубав начин, че всеки един политик трябва да има една красива история, която да разкаже на своите избиратели. Но не имаме ли такъв? Останал. Те вече... Нашите политици до такава степен са загубили представа за нещата, че дори не смятат за необходимо да ни разказват такава история. Жоро абсолютно прав, когато казва, че един ден президентът ще се появи със своя хубава история. Той е разказвал още от 21-а година, между другото, нали, за своята способност да организира правителство, в които да събира хора от целия политически спектър, които да работят в името на националния интерес и да постига стабилност и ефективност в управлението, каквато нито една политическа сила не успява да прави. Въпросът е обаче, като стъпи на терена на политиката, на активната политика, вече не в образа си и на стола си президентски, дали това няма да се промени рязко? Защото сме го наблюдавали. Зависи колко му е интересна историята, защото по-добрите разказвачи успяват да... Добър разказвач ли ти се струва президента Радев към днешна дата? Ако гледаме фейсбука му, където пуска снимки, да. Защото имаше интересни снимки, които публикува Гол до кръста. Това се хареса. Ние не знаем той дали ще продължи по тази линия. Спомних си сега, преди може би десетина години, когато ГЕРБ беше в върхова позиция, една фондация беше правила проучване за отношението на медиите към партиите и беше нарекла Бойко Борисов еротичния крали Марко. Така го беше определила. То тогава много популярно стана това. Сега не знам кой ще влезе в тази роля и дали е възможно някой да влезе в тази роля, но опитите продължават. За да не изглежда, че говорим само за президента, такива опити се наблюдават и от други политически лидери на по-малки партии, които се опитват да влязат в такъв тип разказ. Така е. Така е. Има го този момент. Тази снимка, за която спомена Георги, тя веднага припомни една подобна снимка на президента Владимир Путин от преди колко? 20-ти години сигурно, която нали, беше така, стана един символ, нали, за силния човек в центъра на властта, който съответно, нали, продуцира и една силна държава около себе си. И съвсем нормално е, нали, подобна символика да завлезе в употреба и у нас, където единственото, което виждаме, са една малка група от раздиращи се от вражди политици, които в същото време не умеят дори да се държат така, че тази тяхна вражда да изглежда като нещо реално. Всички ние оставяме с усещането, че тези непрекъснати войни, които се водят, са всъщност едно представление, което е замислено за нас, докато в същото време зад кулисите на представлението работи една политическа машина, която следва своя път и удържа една система на корупция във властта, която ние не можем да преодолеем. И рано или късно, нали, ще се задейства един отпор срещу тази система. Въпросът е, че цялата енергия на този отпор има риск да се излее в полза на една фигура, която разчита точно на този тип символика, за която говорихме преди малко, на силния човек, който връща стабилността в държавата. Това е голям риск за нашата политика. Аз, между другото, не вярвам, че може да се случи идеята за президентска република. Според мен тя няма да срещне
няма подкрепа като, за такава институционална реформа. От, масата, те се направиха опити. Нали? Спомняш си, че имаше опит от страна на Има такъв народ да се проведе референдум за президентска република, който заглъхна от само себе си. Аз мисля, че в България никой не иска да се институционализира една такава система на властта, в която е само един човек. Трудна работа хора ми изглежда на мен с оглед политическите нагласи на формациите. Дайте да погледнем обаче към нагласите на политическите формации в момента, налични в 50-тият български парламент, да формират някаква колаборация, някакво мнозинство в 51-я български парламент. Обсъждахме няколко дни поред листите, как примамват със стратегия и кметове, начални места, пък кмета си казва, аз съм тук на първо място, ама няма да ставам депутат, което е леко в противоречие за мен като избирател, защо се поставя това лице. Но такива са и политическите лидери, които оглавяват и години наред са оглавявали листи, пък след това се отказват от парламента. Да кажем, че това стратегия. Ще си говорят ли обаче и тези сблъсъци привидни ли са, докато зад кулисите, както каза и Людмил, текат някакви разговори? И в сферата като на спекулациите. Да, и какво като текат разговори? В крайна сметка нямаме стабилно правителство за пореден път. Парламента се е превърнал в едно реалити предаване, в което има надцакване кой ще вдигне по-голям скандал, за да влезе в новините. Няма последователност, няма план. Дори в кратките моменти, в които не сме в предизборна кампания, то в парламента какво се решава? Нали? Ежедневно слушаме. Аз не виждам нещо значимо да се решава, промени. Затова и разговорите, които се водят, независимо дали публично или задкулисно, все пак целта им е да доведат до резултат. Такъв резултат не стигаме. Аз не вярвам, че стигнем резултат и след поредните избори, защото не виждам как би могло от едни и същи хора, които комуникират по един и същи начин, единствено само се радикализира все повече и се отдалечават едни от други, да се постигне различен от досегашния резултат. За да има различен от досегашния резултат, е необходимо някой да даде стъпка назад. Такава стъпка назад аз не виждам. За листите, въпреки че публичното им поведение на повечето от тия партии се радикализира, аз пък виждам страх. Даже мисля, че и във Вестник сега. Страх. Страх, така са го написали във Вестник сега и съм съгласен. Страх кой ще влезе, защото не могат явно да преценят точно колко депутати ще имат. То не бяха разцепвания, събирания, сривове. Прощавайте. На здраве. Благодаря. Реално в подредбата на листите се гони някаква сигурност, да си знаем, че ще ни влязат там лицата, които са ни важни, да ги сложим в листи, които са, си знаем, че сме силни, дори при ниска избирателна активност. И в крайна сметка ще получим дългара същия парламент, според мен. Да, малко различен, т.е. ще има там две организации, които претендират, че са ДПС. Ще имаме БСП, което е без Корнелия Нинова. Ще има там отдолу някаква партия, която примерно Величие или Меч или никоя. Но това не променя генералната картина на решенията, които трябва да взимат тия хора. Поне според мен. Людмила, ти какво мислиш? Сутринта видях, че е излязло едно социологическо проучване на Фарисърч, нали, ние преди малко с Георги го разглеждахме. И както изглежда, ще, поне по техните прогнози, ще има 7 или 8 политически сили в следващия парламент. Това означава, че ситуацията ще бъде още по-лоша, отколкото в сегашния парламент. Да. Принципно, едно правителство е толкова по-стабилно, колкото по-малко са политическите сили, които влизат в него. Най-добре за едно правителство стои една политическа сила. При нас е неизбежно да има коалиции. Коалициите, добре, две формации, три най-много. Но в парламент с 7 или 8 формации дори и три няма да бъдат достатъчни. Отиваме към четворна, петорна коалиция, евентуално. Още повече, че сега ще имаме вътре, както изглежда, ще влязат и двете крила на ДПС, които ще привнесат цялата тази ужасна връжда, която видяхме до този момент, вътре в институцията на парламента
евентуално в едно управляващо мнозинство, евентуално и в едно редовно правителство. Допускате ли, извинявайте, двете крила на ДПС да се озоват в едно управляващо мнозинство? Ми, би било изглеждало абсурдно. Да. Но го допускате. То всъщност нищо не изключваме вече от българската политика. Защо не, в крайна сметка? Въпросът е, че по-вероятно е те да продължат с тяхната връжда. А тази връжда, както ние видяхме до сега, те не се колебаят, нямат скрупулите да я пренесат в институциите и да я превърнат в институционален проблем, а оттам и в държавен проблем. Имам преди това, което видяхме, нали, се случи в Централната избирателна комисия и в Върховния административен съд. Нали, това е просто поредното свидетелство, че политиците нямат никакъв проблем да сринат цялата ни държава, докато те се опитват да разрешават техните не съвсем ясни вътрешни дрязги. И пренесе ли се този конфликт вътре в парламента? И като се има предвид тази намираща се полуразпад партийна система, която този разпад няма да се ограничи само с това, което видяхме за момента, той ще продължи и занапред. Особено ако не успеем за пореден път да създадем правителство. И тогава по-вероятно е да видим един парламент, който да продължи това свличане надолу към блатото, отколкото излизане извън него. Замислих се след всичко, което изговорихме за политическите формации, лидери, поведение, нагласи, алтернативи, колаборации, възможни и така нататък. Избирателите къде са и с какви нагласи са да отидат до урните? Прогнозите на мнозина ваши колеги са, че ще имаме по-малко 30% избирателна активност на тези избори. А вие с какви очаквания сте? И дори няма да е лято, за да има оправдания, че хората са на море. Може би тогава някакъв празник друг ще се измисли като оправдание. Може да те загърби. Като човек, който обича да разговаря с хората, моите наблюдения показват, че тази радикализация, която споменахме, се е пренесла на избирателите. А в общия случай никой улисан в ежедневните си грижи не може да се радикализира толкова. И затова и избирателите намаляват, защото податливите на такъв тип радикализация, на такъв тип истории, т.е. готови да слушат такъв тип крайни истории, включително преди малко даже имаше изказване на депутат, пак такава лексика, език на омразата. Нали? Това не са огромните маси хора, избиратели, които искат да слушат тези истории и съответно повечето хора пасуват. Казват ми и не ме интересува. Най-често чувам напоследък въпроса, какво стана с ДПС? До толкова хората вече им писна да следят какво случва, що случва, кой с кого, ма защо, че просто не се интересуват. До там сме го докарали. Защото ако не гласуват, но се интересуват, е едно. Но когато не се интересуват и не гласуват, това означава, че имаме голям проблем, защото избирателната активност е важна, точно както казахте за референдума, че имало питане за президентска република. Да, но избирателната активност не беше такава. Представете си промяна в закон за референдумите, което позволява, независимо от броя гласували, да има решение по този въпрос. И се явят 25% от избирателите. Ние не знаем какъв ще е изходът от този референдум. И на всичкото отгоре, по-опасното е не, че няма да знаем какъв ще е изходът от този референдум, а че малцинството ще наложи на неотговорилото на този въпрос мнозинство. Същото се случва и с изборите в момента. Между другото, хипотеза абсолютно възможна. Аз разсъждавам точно в хипотези. Не казвам, че това ще се случи задължително. Да, но е възможна хипотеза. Също се случва и с представителството в парламента. Има там продължаваме промяната Демократична България, които седят и чакат тук задължително някакви групи от хора, които смятат, че трябва да ги подкрепят, защото ние трябва да подкрепим задължително добрите. Ма кой определя кои са добрите? И те добри ли са? Има ли добри? И от другата страна пък имаш раздирания в повечето формации.
поява на все нови и нови проекти, които през социалните мрежи успяват да разказват абсурдни, но пък хващащи вниманието истории и дори водещи до гласуване, каквито бяха величия. Ама това утре може да е някой друг. Нали? Те не са откриватели на топлата вода. Разказването на истории в социалните мрежи не е нещо, което те правят за първи път. И в целия този кълъбълък, в целия този хаос на избирателите не им дреме. Ма направо не им дреме. Финални думи и от теб по темата с избирателите. Аз поделям опасенията, че избирателната активност може да падне под 2 милиона души и това мен откровенно вече ме плаши. В крайна сметка ние трябва да си дадем сметка, че живеем в демократична държава или поне се опитваме да бъдем такава. Това, което виждаме в момента, е, че народът тотално е резигнирал от своята роля, оттеглил се от своята роля да бъде основа за тази демокрация. Аз просто не виждам как хората смятат, че тази държава може въобще да продължи да съществува, ако ние със своя вод, поне със своя вод, ние даваме основание да съществува. Има такова нещо като легитимност на властта, което означава, че ние като народ суверен, ние даваме право на хората, които ни управляват, да вземат решения от наше име. Когато обаче числото на избирателите всъщност съвпада с сумата на партийните агитки, тогава вече се оказва, че народа го няма. И това поставя под съмнение въобще способността на политиците да управляват тази държава. И не просто способността, а основанието. И утре ще дойде някой, който ще каже: ама откъде на къде вие си мислите, че може да взимате решение от името на народа, след като за вас са гласували 20% от населението? Вие не говорите от името на народа. И тук аз, който имам зад гърба си примерно 1 милион души на улицата, аз говоря от името на народа. И тогава може да усетиме, че тази демокрация, нали, която ние очевидно я взимаме като нещо приемаме като нещо подразбиращо се, изведнъж е изчезнала изпод нас и сме се озовали в едно съвсем друго общество. И тук влиза разказа за пряката демокрация, която да ни представи решението на тази криза в пряко участие, независимо дали само чрез референдуми или през друг тип допитвания местни и така нататък до народа. Която също е опасна хипотеза, защото пряката демокрация не е решение на тази криза, според мен. Да не открием изведнъж, че живеем в 30-те години на миналия. Да, за това говорим и двамата. Да. Ами да гласуваме. Благодаря ви. Ще ви очаквам отново в нашото студио. Времето ни приключи, за съжаление, иначе бихме продължили още дълго. Убедена съм в това. Има какво да кажете на нашите зрители. Но затова пък ще ви поканим отново. Сега реклама. Уважаеми зрители, продължаваме до 12, така че останете до финала на твоя ден.